тук има и оферти, вижте, ей тук, ей това, вижте го. Между другото, събирате такива рози, събирате такива ковчежи и в такива подобни накрая. Вижте, ей тук, вижте какъв хубав, вижте, имаме красив дракон, вижте, бюти дракон, гледайте, не е страхотен, вижте, и е на елементите за слънцето, природата и земята. Много искам да си го взема, ама много ще отнемем, вижте. Вижте, тук има такъв слънчогледов дракон, слънчев дракон, растения далеко главно да кажем. И то още няма да изключат, има още много време за такива неща. И вие сега, трябва да много повече. Много мокни! Тук едни неща. Ето ли? Тук има един клип за гледане. Аз сега ще се върна, когато клипа спре. Сега ще се върна. Трябва да се отнася. Вижте какво неща печелим. Вижте, имаме такъв ковчег. Да го вземем, реклам. Какво имаме? Да видим. Имаме. Много храна и много злато, вижте. Вижте това. Какво мога да направя? Вижте в шопа колко неща мога да се взема сега. Вижте колко дракони има. Тук искам да са с пари, защото ако са такива пари, ще взема колко ли не, мале много. Просто, вижте. Още един електрически дракон. Вижте, и според това, вижте, тук сега мога да взема още земя. Също 100 000, а купих в момента. Тъмън. Какво да правя? Вижте, тук, първо. Тук ще го направя, добре. Тук да стоят така, най-добре. Добре, тук ще направя място за някои още други дракони, най-добре. И дракони просто, ето. Вижте, още съвсем миниатюрно. Към 600. Да видя. Ще просто ми остава още много, още съвсем малко. И ще успя и ще вече съм на 12 левел, това е много. Имаме два от няколко дена. Сега, че преди аз имах същата игра. 25. Не, скоро ще успея, ама... Тук вижте. Вижте, тук какво има? Вижте, тук има много такива зони, вижте. Преди когато бяха тук, отключих малко частността и това нещо до някъде да тук. Вижте, тук има лавата нещо. Защото и така. Още така, че още съм отключила и това нещо, Територия. Също се го пусти вече. Ребут. Сега трябва ми пари, за да го направя, мале. Знаете, че такива неща са много гадни, вижте. Вижте. Аз кой искам да събера, вижте. Апгрейдна. Ще имам вече 3 места за раждане. Ще мога 3 пъти за дракони едновременно. Хора, за да мисля, ти сега да взема един нов дракон. Мисля, да се зарежда, защото ще има шоколадов дракония. Страхотен, или на какви? 900 000, мале, ечки. И ще взема 60 000 XP, мале. Вижте, азтекски дракон, мале, и той изгледа много як. Да се призная, ама 1500 на кой или има толкова пари. Както дракон, някакъв си грозик. Ядосан дракон, въпреки че не прилича на ядосан. Вижте го какъв е сладичък. Вижте, изпива от рада и да видим какво ще стане. Вижте то. Имам стар дракон, той ще е много як, ама още го нямам. Вижте. Хамелеонов дракон, вижте. Имам да е хидродракон. Браво. Те обикновените, вижте. Мисля сега да взема един такъв, вече го взех. И ще ми зарежда още половин час, мале, как мога да го... Сто един, ама сега един нямам, жалко. Хора, вече видях всичко, видяхме всичките дракони. Мисля сега да направим една последна битка, преди да свърши клипайто. Ето, here we go. Вижте. Това е моят отбор. Това е моят отбор. Също така, че тук първоначално беше Спокито на 10 лева, но така нали е на друго място и не мога да се го направя. И ще сложа някой друг дракон, някой силен по.
той е много слаб. Джавито така. Мисля да сложа този на 7 ниво, изгледа доста силен. Аз ще бием с някакъв от 12 ниво, 13 ще е трудно. Но тази ча да чекам толкова много време, да чека 5 часа вече ми е всичко. Бе, това е също за хора за този епизод за Драко. Ако това видео харесва, да забравяйте да оставите един лайк. Да се абонирате и да оставите по един коментар. Да кажа, мой приятел от класа също има канал. Казва се Анубис Арми, не знам дали го познавате. Пишете Анубис Арми, може да го намерите. Той също прави хубави клипове, ама съм само 3. Коляна, нищо това. За това видео харесва, да оставите един лайк. Да абонирате и да оставите по едно коментарче. Тук да се абонирате за канала на Мартин Карамок и за Пенчо Семо също. И да ви харесва, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате и да оставите един коментар. И вижте колко съм много драгоните 15 съм намерил. Пожелайте ми късмет! Чао!